И кой точно е този тип там? Аз явно. Тук мирише. Йо, Фин, твоето нещо свети. Какво? О, нещото ми. Изглежда сме близо до ядрото. Там виждам друга врата, Фин. Хайде. Чакай малко, Джейк. Това пак е онзи тип. Ей, ей, отвори очи. Виж това, Мармар. Новият ми жезъл. Тези черешови цветове. Виж, погледни ги отблизо. Те са истински. Ахо, страхотно. Откъде все парите за това чудо? О, продадох мечето, което толкова обичаше. На вещица. Ти какво? Да не си полудял! Това беше любимото ми нещо на света! Затова е толкова ценно, гейниче. Четири отвари. Ти не си гений. Ти не си гений. С това чашата преляваш! Край! Ти си психонахал и ми съсипа живота! Но не целия живот. Всичко свърши, гадино! Насам, Фин! Виж тази странна пукнатина в спомените! Тук долу е много шантаво! Това е ядрото! Всички тези сфери са нейните спомени! И как ще разберем коя да вземем? Ще играем на топло-студено с челото ти! Дадено. Топло или студено? Студено. Определено студено. По-топло. Йоп! По-топло. По-топло. О, жега! Жега, жега, жега! Това трябва да е той! Хей, ти имаш ръце! Точно така, гениче! А? Излъгал си ни! А най-важното нещо е, че Марселин е вече будна. Марси, Марси! Добре ли си? Спри да пипаш косата ми. Претърпя магичен инцидент и с приятеля ти и магиосник те спасихме. Това е Аш. Аш? Той не ми е приятел, той е моето гадже. Моля? Точно така, скъпа. Аш, какво става тук? Искам тази вечер да отида до града с гаджето си. Ще отидем у нас. О, много мило. Какво? О, поръснете, момчета. Отивам да се освежа. Сега ми олекна. О, Аш. Какво? Не разбирате ли, момчета? Аз съм по-умен от вас. Това, което ми донесохте, не беше споменът за магията за сън. Беше споменът за нашата раздяла. Всичко свърши, гадино! Стига толкова. О, не! Какво? Да, хайде, Мармар, да вървим. Не, Марселин! Ашикус от Литикус. Те заминаха. Той я отведе. Не се бой, Фин. Имам обоняние. Ела с мен. Това ли е? Надушвам ги, че са тук. Какъв е планът? Добре, вземи тази лопата и блъскай по бараката, докато Аш се покаже, за да види какво става. После ще се промъкна и ще спася Марселин. Супер! А, къщата ми! Какво става? А? Не, не ме не ранявай! Не, не, съжалявам. Не дей! Помощ! Някой да помогне! Каква е тази шумотевица? Помощ! Помощ! Ей, очакай! Ти! Върни се тук! Фин, какво правиш? Не може да си тук. Аш не обича да се мотая с просто смъртни. Да, добре. Съжалявам, Марселин. Ще си отида. Но искам да ти покажа нещо преди това. Ехо? Фин? Бебе съм, но като мачо съм здрав. Силно друсва ми, виж как танцувам без страх. Бебе, силно съм, бягай, ще те стрия на прах. Ще те стрия на прах, хайде бягай от страх. Щом си вещица, зла, то е твоята съдба. Хей, ето те и теб. Фин, какво става тук? Какво е това място? Старата ми къща. Прахът те е вкарал в спомените ми. С Джейк бяхме в твоите, но Аш ни изигра да откраднем спомена от разделата ви. Но няма проблем, защото аз го видях.
и имам спомен за твоя спомен в моите спомени. Ето!